силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Покой спасе наш праведни раби Твои и се... Безсмъртен строй, Левски, Ботев, Караджата и четници смели, готови кръв да пролеят в името на свободата. През април...
църквата малка, в двора черковен, до човек цялото село събра се. И там, пред той знаме, пред то страшен лев, се всички кълнаха. И таз клетва години наред, всеки в себе си носи избъдна я. А той знаме, видите ли го? Сто страшния лъв лежи под некой камен Балкана, там на околчица. Лежи то лъв и чака кога наново ще се развее и кога има нужда гласът му.